какво става, хора? Днеска играеме, както виждате, Майнкрафт. И ще се опитам да ви покажа за най-новия снапшот. Чай. Game Mode 1. Както знаете, има крилца. Елитра се наричат. А сега на какво игра? Български. Крила няма. Явно започва търсене. Намерих ги. О, да бе, лодки. Ще вземем една. Лък. И стрели. Опа. Защо има само тези? Интересно. Както знаете, вече имате втори хотбар и втората ръка имате. Ето. Аз слагам меча в тази. И лъкавта е... Ама защо не са би? Добре, няма значение, няма го слагаме повече. Слагаме елитра. Катерим се нагоре. Защо ми се е махнал скинът, не знам. Сега му трябва да направя една платформичка. Трябва после да напиша spawn point, ако умра. Да не ма спалва на земята, пак да пиша Game Mode и така нататък. Мисля, че толкова високо стига. Правя една платформичка набързо. Да. Елитра. Още няколко от тях да вземем. Окей. Тази елитра я слагаме. Махаме това. Той е болно, след малко ще видите за какво е. Пишем Game Mode 0. И сме... също като кролчнете, крилата ви се разперват. Сега. Откъде да се хвърлим? Ето там! Уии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 ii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 . Ау. Как пада по глава. Забравих да се сетна спаунпойнт. По дяволите. След малко се връщам. Добре, отново съм тук, не си спомням как беше тази команда. Може да ми напишете в коментарите. Надявам се, не Game Mode 1. Game Mode 0. Така. Държи лък. Какво? Окей. Така. Джеронимо! Ау! Ти сериозно ли бе, брат? Там! Майко! И това какво трябва да е? Опа! Добре, че е близо. Сетих се как да го сетна спауна. По лесния начин. И едно легалце, така.
Time set 1500 вечер е. Лягам да спя. Не. Гейм от 0. Лягаме да спим. Колко са хубави звездите. Знам, че ми виждате телефона. Знам, съжалявам за което. Взимаме една елитра. Слагаме си я. Долу съм се сетила на спана. Откъде да се хвърля? Също му спана в този бар. Уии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 иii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 iОкей, забавно беше. Така, преминаваме към следващото. Ела. Убих я. 2 пръжоли. Тя много пила, бе. Така, след малко си връщам. Забравих да спомена, че вече не е който с пръв си наспами мишката печели, ами е с удари. Чай, тая май е била мъртва вече. С удари също така има и нови омове. Шулкър. Какво казах? Има нови мобове, казва се шулкъри. И е така, както виждате, излизат сърца. То е колко животи взимате. А шулкърите са ето това. Както виждате, да съм с крилата, че те бият хипер много демидж. И сега гейм от 0. Не. Те изстрелват. Не мога ги. Умирай по-бързо. Така. И май това бяха. Да, ето какво правят те. Вдигат ви във въздуха, имате levitation. Той започва мига. Ето тук ще се приземим. И това ли беше? И ядем сурово говеждо, що само това имаме. Шулкър. Не. На дървото се качвам, качвам се аз. Уби го. Тъпото е, че те не пускат нищо, само ви дразнат, но понякога са и полезни. Например, ако в енда строите някаква пътека, са полезни, за да... Не знам защо. Да, това е полезно. Ето така. Натискате дясно копче, например, като сте гладни, то ви храни. Добре. Сега, минаваме към лъкът. По дяволите. Къде беше моето нещо? Натам. Лъкът, ето една от новите строи, казва се Arrow of Sweetness. Нямам лък. Колко приятно. Лък. Така. Ще е хубаво да измислят някакви мини геймсове. Един момент, имат 0. Да преместим това тук. И вече стреляме Arrow of Sweetness. Има балончета. Само дет не си китнах. Добре. Има още неща, но аз не съм проучила. Има още много неща за този снапшот. Когато ги разбера, ще заснема още един клип. Надявам се да ви харесва това, което правя. И до виждане!